Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. Здравейте всички, аз съм Любо, а това е Рацио подкаст с нашата серия ДНК. Днес заедно с мен ще се присъединят двама души от света на гейминга, наклона на черта дизайна. С мен са Сергей Пунчев от студио Пунчев и Елица Димитрова, която също е негова колежка. Също може би познавате Серго от Дизайнът на нещата. Един доста як подкаст, свързан с дизайн. Здравейте всички, как сме? Добре, сме. Значи, да, само искам да ти кажа, първо много готино ни представи това, което ме изкефи сетъпа ви, човек, да ви похваля, много готино ви се получават нещата, но яко сте го направили, браво. Имаме сиво, имаме всички цветове, синьо, имаме оранжево, в смисъл като една такава color palette схема, нали, цялото нещо кефти направено. Кефти синьо, кефти зелено. Само в постобработка, примерно тая кецовите ми да мачват с дивана, иначе се получава някакъв, защото при тебе мачваме, те искат да съответно съвсем работи. Съвсем без дискъм се получиха нещата. Този ужасен смолток, викам да го забравим, че се е случил. Кажете, с какво се занимавате всъщност вие, за да влеземе вече лека по лека в темата ни? Аз ще започна, но първо да представя колежката. Тя освен на всичко е и партньор вече в нашото студио, което е много важно да го кажа, защото дясна ръка нормално беше да стане и партньор. Ами ние имаме две студия всъщност, две компании, от които аз съм основател. Едното е Outsource Studio, което е студио Пунчев. Ние в момента сме, може би, едно от най-разпознаваемите студия за интерфейс дизайн на игри. Ще стане въпрос, нали, какво всъщност правим малко по-късно. Второто ни студио, което беше много логично всъщност да дойде да произлезе от първото студио, е малко студио за правене на компютърни игри. Компютърни не е правилният термин, защото ние сме се насочили върху мобилни игри в момента, тъй като обичаме винаги да ги изграждаме нещата от много малко, така да ги градиме нагоре. И в момента правиме хайпер кежуал към хайбрид кежуал игри. Казва се Rubico Games, хората могат да видят на сайта, работиме с един много голям пъблишър в момента. Надяваме се да изкараме нещо. Вау, скоро ще видим. В момента просто пробваме, опипваме почвата, но това са двете студия, главно с арт и дизайн за игри, 2D арт. Нали? Защото хората много често бъркат арта с 3D изображения, герои и така нататък. Ние сме изцяло в 2D частта. И колежката като виден художник и изобщо продюсър в момента, синьор всъщност продюсър в студиото, може да каже и тя две детали думи за това. Като сеньор продюсър. Сеньор продюсър. Мога да кажа, че да, с това се занимаваме. Да ти кажа по-основно, какво правим наистина в студиото. Работим студио Пунчев основно с клиенти, като им помагаме да си доразвият проектите от към наистина UI, UX дизайн, което може би ще трябва да разясним в някакъв момент какво е. Не съм сигурна, но може да се наложи. Което също включва и част от илюстрациите, иконография и така нататък, но пак 2D арт. И аз съм там измежду всичките проекти. Разбрах, че си поне една от ръцете. Нали? Разбрахме, че е дясна ръка, значи, потенциално лява ръка. Много се изгради тя от лява ръка. Значи почнахме от крак, лява ръка, дясна ръка, вече и... Същински IT Франкенштайн. Звучи фантастично. Да, надявам се, скоро съм просто протеза от някъде, а не лична собствена ръка и да, да е не толкова бързо. Нали той има такъв Phantom Arm Syndrome, нали? Където прямо при отрязани ръце, пак все пак ги усе. Да, но съответно, е даже да станеш протеза, съответно ще продължаваш, нали, да оставаш в спомена. Би било чудесно. Страхотно много е правил на вас. Винаги ще съм в спомените на всички, с които съм се запознала. Няма как. Да, тук предварителният ни разговор с вас, нали, мина през всичко, което можехме потенциално да говорим за дизайн и в крайна сметка все пак успяхме малко да се събереме, нали, в цялото това нещо. Със сигурност ще говорим и за UI, UX и прочее, но преди това малко да вкараме, тъй като, нали, ти си шефа покрай дизайна на нещата, дай да видим какъв е дизайна в игрите. Малко по-общо да започнем, да видим какви са нещата, които ние можем да кажем, че игрите носят в света на дизайна, може и по-професионално, първоначално, и сега да видим чисто артистично, по какъв начин можем да кажем, че съществува изкуство вътре в игрите. Ами те, между другото, са признати за изкуство. Има си награди, както и филмовото изкуство, така и игрите, знаете, си имат награди. И за мене са си изцяло форма на изкуство, защото там най-важното за мен е наратива, смисъл да има история на дадената игра.
Има игри, които са правени по книги, знаете, има игри, които са правени по филми, има игри, които самите те създават предпоставката да се правят. В момента даже се говори за няколко филма, които излизат между другото покрай. 2K Games даже правят. Не мога да сета кое е заглавието, но много голямо заглавие го правят на филм в момента. Така че реално те се умешаха нещата. Това, което искам да ти кажа, е, че примерно едно време, да кажем 10-15 години, когато бяха много разделени, в един прекрасен момент започнаха да се преплитат. Ние самите сме участвали в няколко проекта на Netflix, например, които са Narcos, само че мобилната игра. Работихме по Аватар, за новия Аватар, който излиза сега по една от мобилните игри с много голям пъблишър. Така че в този тип франчайзи вече не можем да кажем къде е границата. Да не говорим, че станаха и много има планове за интерактивни филми в момента, които стават част от игри. Т.е. можеш през телевизора ти да връщаш сцени и да участваш във филма. Чисто като форма на изкуство те винаги са били, защото ти няма как да направиш нещо визуално без малко или много да имаш усещане за естетика и аджба да знаеш, нали, смисъл как да го изграш. Има и такива случаи, нали, да не казваме голяма дума, но може да се видят и такива игри. Аз ще почна може би по-отзад и Ели също ще добави с това хората да разберат всъщност един художник и какво място има в компютърните игри, защото това е важно. Компютърните игри предимно се правят от художници, програмисти и писатели. Това е основното, което, нали, се говори в индустрията. И музиканти съответно не трябва. И музиканти, да не ги пренебрегва, наистина и музиканти. Тоест всичките ти форми на изкуство са съчетани в тази интерактивна медия, която всъщност е компютърната игра. За мен компютърната игра е един много сложен софтуер, с вече, нали, вкарани всичките тези сегменти вътре. И обикновено, когато се прави една компютърна игра, тя тръгва с някаква идея. Сега има клонинги на игри, които копират съществуващи игри. Това е съвсем друга ниша. Но когато се прави една игра, тръгва с някакъв наратив. Тръгва от писател, най-малко казвам. Както се прави един филм. Разписва се много хубаво, тръгва от някаква идея, измислят се героите на чисто, как да го кажа, текстово ниво. В смисъл, дори няма изградена визия, няма нищо. Просто идеята, това, този герой, нали, как си го представя писателя вътре. Тоест пак започва от някакъв скрипт, от нещо, което да постави дизайн, света, как изглежда, какво се случва. Абсолютно. След това го хваща гейм дизайнер, който гейм дизайнер вече трябва да създаде игра от това. Писателя, ако е казал, ние имаме този свят, имаме тези герои, това не е игра. Това просто е някаква история. Сега гейм дизайнерът трябва да направи плейабъл модела. Той трябва да направи така, че този герой да прави нещо, съответно да получава нещо, да събира оръжия, да изгражда, примерно, инвентар, да нещо, да има някакъв прогрес в това цялото. Тоест интерактивния момент. Когато се направи цялото това нещо, те вече имат концепция за игра. Но нямат визуална част, нямат нищо изпрограмирано. И там вече има много модели на работа. В повечето случаи или модела е да се изгради някакъв vertical slice, се казва. С две думи, си представете едно парче торта, където имате всичките леери. Т.е. примерно имате гейм дизайн, интерфейс, керактери, едно ниво. Нали? Но нарязано парченце само с по едно от тия всичките неща за тестинг. И обикновено го хващат това парченце и го изграждат програмисти и дизайнери. За да могат да го еволюират по някакъв начин, дали ще има интерес от публиката, дали изобщо ще има смисъл да се прави това. А тук само да те върна една стъпка назад. Тоест, гейм дизайнера, в случая той взима това нещо, което е тая концепция, въплащава я по някакъв начин, нали, взаимодействието, което е на играча и прочее, а съответно цялата стилистична и прочее рамка на нещо се дефинира от някакъв арт директор или пак е... Точно така. Вече има арт отдел, който, когато са разписани всичките тия неща, имат вече идея за какво трябва да се прави, трябва да видим как изглеждат. И тук идват креативните хора, които са визуалните креативни хора. Това са арт отделите, всичките им нива, нали, имаме, там е нещо много сложно, зависи от, нали, скопа на играта, но примерно, за да разберат хората, дори има в някои проекти, има човек, който се занимава изцяло през цялата игра да рисува скали. Само скалите рисува.
И това е професия, шефа на човек, скрите. Да, шефа на скрите, създателя на рок артист, както го да, наричат, и в преносен, и в пряк смисъл, но в някои игри дори до такава степен задълбават. Но обикновено има decision maker, т.е. има арт директор, който трябва да направлява цялото това нещо, и има съответно концепт артисти, илюстратори, които започват да изграждат тази визия. Концепт артистите, разликата е, че обикновено правят малко по-технически нещата, т.е. те трябва да измислят героя така, че да може да се направи, да се движи после, т.е. имат си приоми, нали, с които да не измислят някаква супер крейзи концепция, така, която да не може да я направиш на игра или на модел в играта. Илюстраторите, те са по-свободни. Те могат да правят просто красиви неща, красиви фонове, красиви мудове, т.е. усещането за някакви, примерно, неща вътре в играта. Какво имаш преди под усещането за нещо в играта? Ами по принцип, както във филмите, има примерно, много е важно, тъй наречено look and feel. Това е как една игра се усеща. Също аз ще дам думата на Ели, защото и ще кажа моите две думи за това, но тя е илюстратор и тя може най-добре да разкаже всъщност точно за настроенията, как се изгражда едно настроение в игра. Така, да, че, не искаш, съм точно илюстратор. Но това е най-често намирането на look and feel. Look and feel, е, тоест, най-трудното нещо, първо да не го подценяваме. Look and feel на чист български, да. Тоест, как ще изглежда и как ще се усеща и какво ще е настроението в играта, това е look and feel. Най-често това се намира след като се разпише някаква идея за тази игра, арт-директора, примерно, сяда и събира една сюрия изображения и казва, па е това ще ни е look and feel-а. Оттам нататък се праща това на още една сюрия художници, да речем, които ще работят по гейм-арта, и те на базата на това, което виждат като цветове, да речем детайли, които са събрани там и така нататък, почват вече да изграждат изображения, свързани с фонове, свързани с керактери, впоследствие съответно и с интерфейса. Този vertical slice, за който не споменах и аз. Тоест трябва вече те да се да намерят, как да го кажем, основата на визията на тия неща, т.е. да, главната дирекция, главният дирекшн, нали? Малко е трудно с български думи, защото посока. Не сме свикнали, да, посока, благодаря. Главната посока на арт стила, и там вече се започва наистина на усещане върват нещата. Мисъл, нас ни кефи това, нас ни харесва това, аудиторията очаква това. Те, примерно, да кажем, правиме сиквел на някоя игра или се прави, както ние правихме Lord of the Rings Golem, работихме по нея, и там вече пък имаш тъй нареченото legacy, което означава, че ти имаш неща от преди, които са създадени, ти трябва да ги вкараш в този look and feel. Малко или много Golem, а не можем да го направим зелен, огромен човек, нали? Трябва да е Golem, да, който всички познават. Така че, реално погледнато, много е тежка задачата, защото трябва да е, те го наричат, нали, Blue Sky, този етап от работата, където буквално нямаш граници. Нямаш, може да правиш всичко, може да показваш всичко, ние го наричаме exploration. Тоест там трябва хората да направят визията и усещането за играта. Това създадат ли го, вече от тази нататък е само работа. Добре, тук това ми звучи като доста технологична част. Смисъл, това ми е първо от нейната посока, нали, където събира арт директора, съответно тези мултбордове, неща и така нататък, като и дава някакъв наклон на къде отиваме. Това се разпределя вече като работа, нали, то е някакъв процес, цялото нещо. Описано, нали, движи се там по картичките в трево, нали, кое на къде отива и така нататък. Но в крайна сметка, ако се върнем към основното нещо, което на мен ми е в главата, Къде е тук изкуството? В смисъл, каква е аналогията тук с изкуство в такъв случай? Защото обикновено нали, има някой, който цялото нещо му е в главата и той иска да го въплъти. А тук сега описахме серия хора, които въплъщават неща в даденото нещо. Тоест, в крайна сметка, визията на арт директора ли се прави? Гейм дизайнера ли е човека, който в крайна сметка ще отиде и ще каже... Съвкупно. Да, ама това е... Нали. Тоест, това е някакво колаборационно изкуство в такъв случай. Да. И не можем да го наречем напълно изкуство, пак казвам, въпреки че е форма на изкуство, защото когато създадеш един продукт, аз имам една теория и винаги съм го казал, в момента, в който са намесени пари в дадено нещо, това е продукт, това не е изкуство. Изкуството по презумпция би трябвало да е нещо в мазето, което ти си го чувстваш, рисуваш си картината, тя си е само твоя.
твоя, цялата емоция си изливаш върху платното, това е истинско изкуство. Оттам нататък, в момента, в който се намесят, да кажем, нали, говориме и филми и така нататък, mm-hmm. това са продукти, които има комерциална нотка в тях, mm-hmm. започват и други влияния. Започва влиянието на маркета, започва влиянието на ние всъщност трябва да го продадем това, какво са, какви са очакванията. Не можем да си правим всякакви своеволия. Или ако можем да си правим всякакви своеволия, примерно докъде ще стигнем, все пак да е продаваемо това цялото нещо. Ама че малко това, малко изкачвам от темата, но в крайна сметка това го имаш... на това, което пита. Да, това покрай всяка форма на изкуство, която познаваме в момента, работи по същия начин. Нали? Смисъл, ако погледнеш даже един Микеланджело или се тая, нали, дори в древността изкуството бива комисионирано в крайна сметка. Дали ще е от меценати, дали ще е от хора, които искат да го придобият и така нататък. Изкуството е тежко свързано с това хората да им харесва. Не винаги е така успешно изкуството по този начин, но комерциалната част е там и... Нали, покрай музика най-директно мога го виеме. Смисъл, никой почти, който не познавам, не създава музика с идеята, че няма търпение никой да не му я слуша. И си я слуша сам, примерно. Да, в смисъл, има го съществена част, нали, личното удовлетворение от създаването, т.е. създателен процес и прочее, себеудовлетворение и прочее, но голяма част от нещо все пак... Нали... Съгласих се. Наистина, художниците, примерно, те са били, нали, в кралския двор, знаеш, те са били наемани даже mm-hmm. да рисуват крали и така нататък. Обаче, аз го приемам като един диапазоник, едно въже всъщност, имаш комерциализъм, имаш истинска чиста форма на изкуство. Mm-hmm. И къде се дърпат тия два тима? Въпросът е до каква степен отиваш в по-комерциалната част и до каква степен отиваш... Защо го казвам това? Защото ще отговоря сега на въпроса. Има игри такива. The Journey е такава игра. Mm-hmm. Ама не, според мен тук друга е разликата, че първо комерция. И двете са, наистина, и двете са комерциални, но едното цели да го харесват всички, но няма как всички да платят или поне не плащат тая, кое е някаква картина, не плащат всички по 1 милион да имат тях. А другото наистина цели да събере пари от 1 милиард. Аз точно това казвам, че има голямо значение, ако го приеме това нещо, докъде отиваме в комерциалното и докъде отиваме в чиста форма на изкуство. И в игрите го има това. Примерно, сиквелите, които са, да кажем, тип World of the Rings, тези неща, които се правят франчайзите. Тяхната идея единствено е да популяризират в някакви случаи, да популяризират филма, който излиза след това. Тоест, целта е съвсем друга. Играта дори няма такова значение. Игра като The Journey, която си, надявам се хората да се я виждали, ако не са, нека я вият. Аз съм плакал накрая, когато завършвах играта. Защото историята беше такава, ти стигаш до една сцена, в която имаш едни скали, студено е, героинята вече изнемогва и почти умира, нали, на това. И ти си героинята, ти отиваш там и ти си извървял целия път и накрая умираш на целта, която трябва да стигне тя, нали, душевност, душата и отлита нагоре. Това е вече чиста форма на изкуство. Има такива игри, по-малко са, точно защото са трудно възприемчиви. Това, защото на Journey Studio-то мисля, че фалира, между другото, малко след като я пуснаха, така че... А ти си при тях така изляза от духа и... Най-вероятно, да. И точно това е странното на бизнеса, защото той не е черно и бяло, той е многолеерен. И тук трябва наистина... успешните игри всъщност са много комерциални. Тези, които са повече изкуство, за да ти отговоря на твоя въпрос, до някъде не са успешни, постигнали си целта, взели са си наградите, но в един прекрасен момент не са направили достатъчно средства, защото много малко хора ги играят, много малко хора ги разбират. И тук има един много тънък баланс. Затова гейм студията по презумпция са си комерциални. И ти, както го каза и с музиката, нали, не тръгваш с идеята, че ще правиш чиста форма на изкуство. И тръгваш с идеята, че искаш продукт за масовата аудитория. Но тук само да те върна към аналогията, която даеш, защото ти каза да си представя един градиент, нали, така, от една страна е комерциалната част, от другата е изкуство. В смисъл, това ми звучи грешно. В смисъл, звучи ми грешно по линия на това, че по-скоро си го представям като две оси. Нали, смисъл, в крайна сметка, нали, тук може да ти е изкуство, тук, нали, съответно, да е комерциалност. И съответно, най-добрата навигация в интерес на истината е, където успееш да навигираш, нали, от максимум. Вземеш от двете места. Да. Точно така, нали, то това е газарията, в крайна сметка, да направиш касов хит под някаква форма, дали ще е музика и така нататък, и то да е същественото въплъщение на това, което, нали, ти разбираш за изкуство. Нали, там е място, където потенциално
повечето искат да бъдат. Нали? Това е мечтата. Нали? Сега ще направят нещо, което ще изкарам пари и ще съм, нали, абсолютно отвъртен от него. Нали? Със сигурност има и такива. Но, нали, това е най-голямата газария. Там да можеш да го навигираш това. Съгласих се. Да, но е много трудно и пак е... зависи къде искаш да отидеш в това нещо. Аз за това го давам линеарно като идея, защото според това къде дърпаш, ти всъщност се отдалечаваш или от едното, или от другото. В случая The Journey е този пример, който не случайно даваме. Ние най-вероятно ще го и покажем с някое клипче, за да видите за какво става въпрос. Но The Journey е точно този пример, защото те прекалено са отишли в формата на изкуство, да създадат усещане. Това студио също направи една игра, която беше ти си един вятър, който, нали, след едни треви навигираш. Разкошно красива игра. Разкошно красива игра, но трудно възприемчива точно за това, че те са дръпнали прекалено от комерциалното, не са вкарали типичните механики, които има в една игра, не са вкарали, защото примерно има и другия край, супер комерциални са тези матч 3 игрите, всички ги знаем, на King игрите примерно, можем така свободно да говорим сина, нали? Които са с кристалчета и ти мачваш примерно 3 еднакви кристалчета и така така. Това е тотално комерциално. Там няма никакво изкуство. Буквално там се гледа колко човека аз ще докарам в това, колко ще ми струва примерно да дадения човек да си инсталира играта, аз колко пари ще направя от реклама. Правя ли плюс, печеля пари, супер съм. Тоест там е цяло форма, нали? Там е тотално форма геймплей. Да. И това вече наистина отива в другия край на въжето. Отива, нали, в смисъл, те не ги интересува изобщо какъв арче правят, история ще има ли, няма ли да има, не. Трябва да има горе-долу структурата, да има тия неща, които дават, казино игрите по същия начин, ротативките, например. Адски популярни, особено в азиатския пазар в момента, те ги скинват, буквално ти имаш един, как да го кажа, един механизъм, който се сменят само отгоре, картинките му се сменят и това нещо е в милиони такива различни игри. Това си играе и печели луди пари и така нататък. Това за мен не е форма на изкуство. Ама не трябва да забравяме, че обикновено това са мобилни игри и тяхната идея не е, че някой ще го играе 50 дена и ще се наслаждава на каквото се случва там. Някой си го играе по-малък. В градския транспорт, примерно, си разцъква кристалчетата за 5 минути и си заминава. Чувства се щастлив, защото е видял зайче, там, което, да, едни партикали да летят. Брокати е чудесно. Брокати е чудесно. Така, така. Винаги трябва да има брокат в една игра. Напълно съм съгласен. Това го научихме с много години, много години работа. Брокати е експлозия. Добре, т.е. нали, тук навигира се самото пространство, нали, за количеството изкуство, спрямо, нали, колко добре ще се продаде и така нататък. И според зависи, нали, кой успее там да наделее там покай гейм дизайнери, арт и прочее. Нали, това или ще е касова успешна игра, или ще е някаква ужасна кофа. Тук по-скоро... На мен въпросът ми е, добре де, окей, да кажем, че ние клониме към изкуство. И окей, нали, полагаме усилия, така че това да съвпада с някаква наша естетика и прочее. Какво е нещото, което в крайна сметка показваме на човек? Защото, нека да пробвам си формулирам правилно въпроса. Ако видим една галерия в момента, обикновено има куратор на галерията, нали, ти може да си нарисувал, да кажем, 20 картини, обаче няма да покажеш 20 картини, защото куратора идва и казва, това е тъпа идея, нали, ще покажеш 7, защото, нали, това е финалния продукт интересува как се... Точно, където ме, това, което изпитва в крайна сметка юзера, нали, това нещо, това финално куриране, което финално вижда човека. Ти разбрах въпроса. Нали, защото ти имаш един блок, който е цялата игра, който най-вероятно бива дялкана от серия места. Първо ще е, нали, първата итерация, след това минава през дизайнери, след това арт директора каза няма да е това. След това гейм дизайнера каза, че е ужасно. След това има допълнително най-вероятно някакви бета-тестери и прочее. Точно, които, и на тях им харесва. Точно така. И равно това, финалното нещо, това ли е финалната версия на нещо, което всъщност е даденото произведение? Това, което излиза към хората? Или има ли някаква по-голяма версия на това нещо? Не? На концепцията, която е света и прочее, което е самото произведение, ако тая го вкараме, нали, в някакъв речник, който е за изкуство? Разбрах горе-долу. Да, излиза ли от рамките на готовия продукт, съответно, със сигурност, но не и за масовата аудитория. Според мен, това, за което говорим в момента, е потребителското изживяване. Нали? В смисъл, какво е финалният продукт като потребителско изживяване и какво остава според мен за хората, които са го разработвали, защото аз така ще го разделя. Това, което ти казваш за останалото, това кой би го видял.
Тоест, ако тия 20 картини, които е нарисувал, да кажем, човека и куратора му казал, покажи само 5, другите 15, кой ги е видял? Само той, който ги е рисувал. Тоест, според мен, самия експириенс, който е извън това, което излиза на, примерно, бета-тестинга или извън на релиз, което излиза, този експириенс го вижда много малка част от аудиторията. И това обикновено са разработчиците. Но да. Тука... Конкретно мисля, че при игрите може би има една малко по-различна заявка. Сега коригираме, ако греша, защото аз имам изцяло като потребител, нали, преживява. Нали? Примерно, играл съм безкрайно количество неща, но примерно неща, които са с по-големи светове. Неща като, да знам, Ultima Online или примерно World of Warcraft и така нататък. Тия масивни игри и така нататък. Да, с историята точно, с сиквелите. Да, но и там си личи, че има урязане. Най-вероятно за добро. Обаче в финалния продукт винаги има намек за нещата, които не присъстват. Тоест, нямаш го също нещо при картините, защото нали, те не са изрязани от едно огромно нещо, а то е направено като дискретен елемент. Да, докато да. В игрите то, равно част от този свят... Загатванията на тия неща. Точно така. Да. Тоест, ти имаш като нещо, което можеш да преживееш в този свят, без да си видял цялото нещо. И то това е част и от якото, нали, съответно, че има повече, което не виждаш. Да, абсолютно си прав. Това така формулирано, да, и големите заглавия, примерно, където е вложено много мисъл в тях, го има това нещо. Както във филмите имаме кът-сцени, знаем, които, примерно, са само за така, примерно ги пускат по някакви, да я знам, как го казваме, такива special edition и компакт дискове с филма, примерно и такива extended неща. Екстендед някакви версии. Да, екстендед версии и така. В игрите го има това нещо. И в игрите има неорязани сцени, които могат да се видят. И в игрите има версии, които са... да не говорим, че в игрите има нещо, което може би във филмите го няма. В днешно време много повече аудиторията участва в разработката на играта. Защо е важно това? Защото ако си вкарал тъй наречения, нали, създаване на engagement и хайп за дадена игра, ако си вкарал потребителите като тестери, както ти го каза, или изобщо в самото писане на историята от самото начало, и ще дам един пример много добър за това, те работят заедно с девелоперите. И те участват точно във всичко, в урязванията, във всичките неща. И тия хора са вечните фенове, защото те виждат много добре как еволва една игра, как изобщо се променя, се оформя. И там може да кажеш, че за тях остава, те знаят, нали, какво се случва. Вече може би човека, който отива да си купи крайния продукт някъде на някой магазин, той не е участвал в този процес, може би той няма да усети същото нещо. Давам пример с, не съм сигурен как се казваше точно, писателя на Метро 2033, ако вие го знаете, може да го поправите, но... Глуховски? Да, мисля, че така се казваше точно така. Той започва книгата си като пуска глава по глава. Това е уникалното за него, това за книга. И той създава такава невероятен хайп, интерес към това нещо, че става моментално бестселър. Точно защото той включва в неговия случай читателя, нали, от самото начало на изграждане на продукта. И някои игри го правят това нещо. Но то е нос две остриета. Защото, примерно, CD Projekt Red, да кажем, с последната си игра, направиха точно това. За съжаление се поизложиха с датите за релиз, не беше готова играта. За Cyberpunk, да. И видяхме как всъщност това нещо им изигра много лошо шега. Така че... Но е великолепна играта на живота. Да. Абсолютно великолепна. Много красива. Не. Това е студио от такъв ранг, който със сигурност няма как да изкара игра, която да е слаба. Просто дали натискани от инвеститорите, той имаше всякакви спекулации, дали от Sony, дали от не знам къде, имаха някакъв натиск и те просто направиха грешката да удовлетворят желанието да видят хората играта по-рано, да я пуснат недобре направена играта, за да може да се играе. Хардкор геймерите обаче, от гледна точка, тези хора, за които споменахме, че могат да бъдат включени в самото начало на разработката на играта, това са обикновено са хардкор, ние ги наричаме хардкор геймери, които се интересуват от как се прави играта, история и така нататък. Това са хората, които оцениха играта. Независимо дали играта беше недовършена в начало, това са хората, които стояха и в последствие. Те после пачнаха два пъти, направиха два апдейта и в още линия оправиха всичко. Обаче се срина много сериозен финансов проблем. Между другото, да, апдейтите са доста добър начин да виждаш развитието и минаването през различни фази на всеки проект.
от долно-долно до да, нещо по-читаво. Или от читаво до най- или обратно. Това, това между другото, е, нали, същественото преимущество на игри. Нали, че те са в някакъв смисъл, що го да живи, за разлика от да, филми и така нататък. Смисъл, като излезе филма, ходи го оправи после. Смисъл, той малко с книгата е така, излезе да, вече на печат, малко трудно. Може с някакъв, примерно следващата, да я знам, част на книгата mm-hmm, или нещо от сорта се мъчиш да го оправиш. Да, това, в това отношение са си в блага среда игрите. Имат шанс за спасение. Имат шанс за спасение, така да се каже. Тук, между другото, ако направим още един паралел с филмите, между другото, при филмите също имат така наречените фокус групи. И да кажем, излиза новия Avengers или прочее шлака, нали, смисъл, и те си харесват аудиторията, нали, която е оптимална за дадения филм, нали, правят им предварителни скринери на база на коментари, идеи и така нататък, горе-долу както е при да, игрите, те хващат и го навигират така, че нали, да удовлетворят съответната група от хора. Но тук обикновено, когато говорим за фокус групи при, при филмите, обикновено го асоциираме с някакъв абсолютен ужас, защото то клони към някакво общо посредствено мнение. Тоест, при там AB-тестинг и прочие, бета-тестерите, алфа-тестери и така нататък, няма ли същия ефект? Мисля, ти ако ангажираш някакво количество хора, особено колкото по-голямо е количеството и ти, нали, не знам как се прави селекцията на тия хора, нали, за бета-тестерите, подозирам, да, не, че... Не е толкова... Не знам, може би и за филмите е така, не знам, но за игрите специално винаги си има една група хора, която се планира. Сега дали ще е тая в началото, се знае, че тая игра ще играят лели на 50-70 години. И тия лели съответно са хората, които го тестват. Които значи, се профилират. Да, т.е. да, създава се профил на хората, които трябва да играят играта. Впоследствие, ако вие, че тия хора не са хората, нали, играта пак еволюира хора, да, към също. Играта еволюира в нещо друго. Може да се промени най-вероятно фокус групата, но още от начало по-скоро се залагат в гейминга тия неща. Поне при успешните продукти предполагам, че е така. Надявам се да е така. Но това го разбирам. Да кажем, че вие наистина може да направите точно правилното социологическо проучване, така че да подберете хората, които знаете, че са вашия таргет. Но ако направим една аналогия, дори знаеки перфектно какъв е таргета на iPhone, да кажем, нали, няма количество хора, които да може да подготвите, нали, да го аудитират, нали, които съответно да могат да произведат резултата, който е съответния iPhone. Идеята ми е, че, нали, тук някаква доза креатив свобода, нали, трябва да присъства и съответно има някои неща, които поне в моята глава изглежда като нередактируеми, за да се запази, нали, тонът и, нали, общото усещане от една игра. Мисъл, как е тоя баланс между, ето, дават фидбек и казват, ми не ни харесва, тук в смисъл искаме, нали, тук завършва тъпо или завършва тъжно и не искам да завършва тъжно, нали, искаме, или пълно това ми е сложно и не го разбирам и си блъскам, когато ми писна и спрях да го играя, защото е прекалено сложно. Обаче вие искате да е толкова тъжно, искате да е толкова сложно, искате да им скачате по главите и съответно това е един Dark Souls или нещо от този порядък. Нали, ако си представим, нали, игра, която е от типа на Dark Souls, която няма аудиторията, която би очаквала този ужас, нали, съответно, може би фидбекът ще е точно това и хората ще са, може би тази го направим малко по-лесно. Как го навигирате това? Мисля, ако изобщо имате поглед на нещо. Имаме поглед, защото ние го правим това нещо, нали, за нашата си част, която е интерфейса и сме създали фокус групи, сме работили с студия, които тестват по много сложен начин, дори с невро, такива технологични неща измерват, примерно как се чувстваш в играта. Но ще отговоря по този начин. Пак, до каква степен искаш да е този студиото, всичко е колаборативна работа, всичко е, едни хора се събират и решават какво да правят. И идеята е, по-големите студия имат механизми да намалят риска си. Риска за това да не е успешен този продукт. С много приеми. Обикновено е опити от предишни. Те работят с много статистика, с много данни. Те са изкарали, примерно, Electronic Arts или който и да е. Те имат огромно портфолио от игри, знаят, профилира се абсолютно всичко, знаят какви са им точните таргети хора и те играят на сигурно. Те изкарват следващата FIFA, която е с точно тези неща, измерили са, че трябва да бъдат, да вкарат нови фичери, които са точно тези, защото хората по форумите казват, че трябва да е така. Те не поемат рискове. Това са студия, които просто, това е корпорацията, тя прави пари.
което е файн. Вече по-малките студия, те имат, могат да си позволят този лукс, да казват докъде мога аз да, нали, да кажа, ще сметна ли за правилно да вкарам тези корекции, т.е. ще уважа ли моите потребители или тия хора, които са казали, че искат да е хепи сцена, вместо да, примерно, да реват накрая. Това вече е по-малкото студио. И тук пак е къде е бизнеса, къде е изкуството, което ти каза, и къде е изобщо баланса между тия неща. Сега, чисто технологично, това нещо се задава като бизнес модел. Големите компании казват, ние не искаме да правим, да поемаме никакви рискове, искаме да се направи това. Създайте ми точно такъв, нали, продължение на играта, така че да удовлетвориме точно тези фокус групи, които са супер добре профилирани. Те искат точно това. Не искаме да мръднете и нотка от цялото това нещо. И вече там работят супер много психолози, супер много тестъри, супер много се гледа всичките данни. И то гледа даже метаданни. Метаданните са зад една игра. Това, което хората не знаят, е, че има супер много цялата информация на това как милионите потребители играят се разпределя и се сторва, т.е. се, пак английска дума използвам, се пази някъде на клъстери. Примерно на пето ниво играчите, 90% от играчите ходят там, а не там. Гейм дизайнера, като вземе тези данни, казва, аз ще сложа, щом всички ходят там, ще им сложа нещо да ги енгейджна повече, нещо да правят там, където да е по-интересно за тях, съответно да им увелича времето за игра. И това в общи линии, големите корпорации имат огромна база от тези данни. И при тях няма толкова местене, нали, отляво надясно. Те си знаят, трябва да направим това, ще вкараме ново отборче в FIFA-та, ще направим еди-кви си скинчета, те са еди-кви си. Но това са само социологически проучвания, метаданни отзад, много големи, голяма информация, която те имат достъпа, нали, до тази информация. Така че надявам се това да отговаря на въпросите, но в общи линии, ако си малко студио, а ние работиме с всякакъв калибър студия, даже в момента с 2K Games за Цивилизация 7 им помагаме за някои неща. Примерно, да, има, понеже виждам, че трети човек зад камера се изкефи, има много... Той направо се поаудираме. Да, ще говорим за тия неща. Ние, това е хубавото на нашето студио, че ние имаме досег до огромни заглавия просто. Но както имаме досег до огромни заглавия, така работим и с малки компании. И малките компании, това, което сме забелязали, те са много по-респонсив, те са много по-надъхани да направят готиния продукт. Те много повече могат да шифтват в тия всичките неща, да кажат, искаме това, дайте да пробваме това и да направим. Големите компании там е абсолютно стриктно. Даже сме получавали буквално, ние сме като маймунките, които трябва да наредят някакви неща. Примерно. Да, сте ви дадат супер детайлно задание, за да го наредите. Имали сме и такива случаи, зависи от екипа. Това се опитам да кажа. Зависи от компанията. Защото, примерно, тук ние страшно много ги харесваме, защото те са от хората, които дават страхотна свобода. Blizzard от друга страна са хора, които буквално там нямаш мърдане. Смисъл, искаме го точно така, направено по този начин. Не ни интересува вашето мнение. Вие сте хората, които, маймунките, които, примерно, го правят по този начин. Това е. И вече човек си избира, нали, с кой да работи, по какъв проект и така. А добре, в смисъл, тъй като тук вече зачекахме темата покрай юзер интерфейса, това винаги... Отпочнахме. Да, е така, подпъхна го по-скоро в разговора. Това в главата подозирам на голяма част, нали, от нашите слушатели е просто като, нали, после ефекта от това, че трябва, нали, човека да взаимодейства с играта. Нали, той просто е наложително да го има даден юзер интерфейс. Същевременно с това сега аз като дърпам лентата назад, съм виждал някакви скандално яки интерфейси, които, нали, било то са интегрирани в самата игра. Пълно сещам сега за Curse of Monkey Island, нали, как е направено цялото. Разкошно. Е великолепно. Нали, аз съм един от тия ужасни хора, които си гасе примерно аудиото на интерфейси на игри, но в момента, в който не го правя, то е супер странно, защото, нали, цялото нещо ти е програмирано отново по начин, по който, нали, да е целият тон на играта, да се пази дори в пократителния интерфейс, което, нали, отново за мен е, нали, просто нещо, което трябва да ми позволи да мога взаимодействам с играта. И тук, нали, аз горе-долу знам къмто нула за това как изобщо се подхождам към цялото това нещо. Нали,
моето взаимодействие е само като го гледам. Аз ще кажа две думи и ще дам на колежка, защото тя е в, нали, как да го кажем, голямата гмеш на интерфейсите на нещата. Аз съм само администратор, така винаги съм се, в момента се оприличавам. Много добре зададе въпроса, защото много интуитивно всъщност ти разказа какво е тъй наречения immersive интерфейс. Както има много интерфейс в една игра, аз ще ви дам пример за една игра, която няма никакъв интерфейс, всъщност има страшно много интерфейс. Въпросът обаче е, че ние с клиентите си, когато говориме, ние им обясняваме две неща. Първо, интерфейс не е само картинки, ние правим цялото изживяване. Тоест, на интерфейс дизайнера работата му е, като дойде гейм дизайнер и каже, аз имам идеята да може играча да събере три билки, да ги сложи в нещо и то да се създаде potion, нали, някаква отвара, която той да я изпие и да му даде, примерно, еди какво си, интерфейс дизайнер трябва да реши как да ги изобщо това цялото нещо трябва да бъде създадено. Тоест, ще имам ли казан, който е триизмерен казан, където ще отиде човек? Или пък ще имам картинка на казан, или няма да имам никаква картинка на казан, ще имам три слотчета, където аз да взема от инвентара си билчиците и да ги сложа. Какво ще ми изпише? Как ще ми изпише? Това нещо не е свързано с никаква графика, не е свързано с по никакъв начин с картинката, с илюстрацията, свързано е с това, с изживяването на юзера. И затова казвам immersive, защото ти даде много добър пример с Monkey Island. Monkey Island и игрите, които знаят и са на много високо ниво, те знаят, че интерфейсът е много изкуствено нещо. То е нещо, което, за съжаление, прави играта да изглежда като софтуер. Особено ако е много сложно. Нали? Менюта излизат, всякакви неща, ти правиш някакви бутони, някакви работи. Европа Универсарис, между другото, comes to mind. Там, между другото, мисля, че има къмто поне 15 менюта за неща, ти стоиш си такъв. Всичките ММО-та човек са безумни на цивилизацията, дето го споменахме, тя пък е толкова UI heavy игра, че направо. Даже може да си кастомизираш вътре интерфейса по твой си начин, т.е. цял софтуер е това. Да. Но има игри, които използват много звука и обектите в играта, така че да направят този immersive интерфейс. Имаше на King Kong е една много стара игра, в която ти нямаш никакъв интерфейс. Не може да сети точно заглавие, надявам се да го намеря да го пуснем на слушателите и зрителите, но идеята на играта беше, че всичко от природата, от енвайрмента на играта те навежда на някакви, нали, те навигира. Примерно, не знаеш на къде да ходиш като посока, някакво листенце запотрепва. И това е интерфейс, защото те показват, нали, реално, можеха да го направят с като ти изкочи поинтър, който да ти покаже, примерно, с текст, да. Ходи на там. Нали? Няма смисъл от това. Примерно, ние сме големи фенове на това нещо с нея, но ние се майтапиме с нашите клиенти, като това, че ако им скриеме бутона play, обикновено играта никой няма да види. И иконката, която се стартира играта, никой няма да ми види играта, нали? Това да си придаваме малко тежест. Въобще и на това, което правим. Но тя да каже две-три думи за това, изобщо за UI и как се прави UI, може много така систематизирано всъщност да ти го кажа. Добре, т.е. аз идвам на сухата част, така че... Да, ти беше сухата част. Минахме камъните, минахме попарите и сега на сухата част за как се прави интерфейс. Наистина ти доста добре го обясни, като според мен какъв е перфектният интерфейс и това наистина трябва да е интерфейса, който не те дразни по-скоро. Не забелязваш, а не те дразни, когато играеш игра. Тоест, който е част от света на играта. Дали ще е супер имърсив, който е този, който съвсем не забелязваш, нали, интерактваш директно с обекти, или ще е такъв, който въпреки всичко има ап, изглеждащ вид, но въпреки това по някакъв начин се свързва с света на играта, отново върши работа. Тоест, нашата тежка задача, когато работим по какъвто и да е проект, независимо малък, голям, мобилен, PC, конзола, каквото и да е, е да намерим златната среда общо взето. Как да изглежда и как да се интерактва с него, нали? Как да се играе с него. Като основната част и нещо, което започваме, обикновено е точно тази интеракция, как ще върви, как ще се случва минаването от екран в екран, как ще се случва намирането на определени неща, които трябва да стигне на екрана. Това с полшените, което обясни Серго, наистина е доста добър пример, защото това са обикновено екрани, които би трябвало да ти носят много информация,
но тази нова информация трябва да ти е представена така, че да не изглежда прекалено сложно. Тоест, ние трябва да решим как да ти покажем нещо супер сложно, така че ти си кажеш, а това е супер лесно, нали, тук очевидно е, че правя това и това движение и нещата се случват. Та в този смисъл първата ни стъпка винаги е да направим там wireframe, се наричат, което са грейбоксинг, нали, разчертаване с едно схема, така да го наречем, на всеки екран, кое къде е, колко е голямо и какво прави като интерактнеш с нещо, как стигаш до друго нещо съответно. Та това ни е първата стъпка, нали, съответно уверяваме се, че всичко това нещо работи гладко, няма някакви излишни, ужасно озорващи хората неща, всичко е... Тъпо е как звучи, но всичко е буквално dummy proof и няма къде да се объркат хората. А тук, нека те прекъсна на секунда, смисъл. Когато правиме, аз дам основно безкрайно тъпи примери от тук до завинаги. Например, когато правиме банери, нали, защото покрай основната ми работа, нали, трябва да генерираме някакви кофи с банери. И там едно от нещата е, че просто ако не сложиш, нали, така наречения call to action върху нещото, нали, просто кликаемостта на дадения банер е по-ниска. И съответно, тук, нали, това ме навява, нали, отново взимайки и от тебе този пример с красивото листенце на King Kong или там Donkey Kong и прочее, и съответно, минавайки през това, което ти в момента се опитваш, нали, да излееш, нали, е не клоните ли винаги в много тежки неща в така случай. Ако искате да е очеизвадно, наистина да е dummy proof. Не. Зависи точно от ситуацията. Това пример с листенцето е много добър, защото той примерно е не буквално бутон само по себе си, но ако ти фокусира погледа, нали, целият екран ти фокусира погледа, това пак е user experience. Нали. Ти трябва да погледнеш там дали с цвят е отделено, дали с някакъв звук ще е отделено. Както на всичките игри има един God Ray, който осветява нещо и ти знаеш, че трябва да отидеш там. Това също интерфейс. Реално отново е интерфейс. Да, това е част от user experience. Значи аз тук ще я прекъсна, да, понеже виждам, че си го тръгнал да казваш нещо, за да обясна, нали, нещата. В общи линии интерфейса на игри, за съжаление, е, за мен лично е най-сложната форма на интерфейс. Що аз съм минал и от веб дизайн, и от всичките, нали, му други форми, и от ап дизайн, даже ние правим геймификейшън и в нашото студио, в смисъл сме правили проекти, които са като, как да го обясна, уеб апликация, която има някакъв гейм момент в нея, всякакви такива неща сме правили. Тоест, много добре можем да структурираме всякаква форма на интерфейс, но проблема на игрите е, че първо идват с уникални изисквания, второ нямат структура. Колкото и да си мислиме, че имат структура, те нямат структура, защото всяка игра има някакъв уникален момент в нея, който трябва да бъде отразен. И обикновено интерфейс е floating интерфейс, той е насякъде, с тук имаш нещо, там имаш нещо. Но ние, за да разберат хората всъщност колко, как ги разделяме нещата и да ти нали, до някъде дам повече светлина на това, което пита, е, ние реално разделяме UI-а на три основни парчета. Това е тъй наречения, ние го наричаме така, фронтенд. В аповете има съвсем друга терминология, това нещо означава по друг начин. Но при нас е всичко, което е на леера, т.е. е до влизане в играта. Това са стартови менюта, options, там, character customization, всичките неща. Леера, който е нашия core UI, така го наричаме, това са всичките неща, с които ти управляваш играта, и имаме един трети леер, който хората не се замислят, че това също е интерфейс работа. Това е in-game, ние го наричаме, или този immersive layer, т.е. всичките партикали, всичките звуци, всичките елементи, които са ти нотификация вътре в играта, която не е свързана с да ти изпише нещо или пък да е бутон или да е елемент. Това може да е абсолютно всичко. Може да е от да ти светне нещо примерно в нивото и ти да си насочиш погледа на там. Може да е звук. Ние участваме в този процес. Пример, пада съндъчето лут, там съндъчето в World of Warcraft или където и да е, имаш едни трябва да привлечем вниманието на човека, че там има съндъчка, той да отиде. И това може да са леки такива дъст партикълчета или някакви неща. Това също е интерфейс. Тоест, ние участваме във всичките тия три направления. Че е навигационната част в рамките на играта. Да, защото с две думи, работата на интерфейс дизайнера е интерфейс да бъде забравен, играта да бъде игруема. Тоест, Ели го каза много добре, че ние сме supportive такъв тим, ние подпомагаме играта да бъде игруема. И идеята на играта е всъщност ти да прекараш повече време в нея.
И интерфейс трябва да бъде да го забравиш, да той да ти е помощен. Ние дори участваме в това как да мапнеме копчетата на джойстика, така че да ти е удобно на тебе, като хванеш джойстика, къде са ти ръцете, колко са ти големи пръстите, със статистики съответно работиме. То е екран, къде ти се намират нещата, ти държиш с телефона си с една ръка, държиш го с две ръце, пътуваш метрото и го държиш с една ръка. Тоест всичките ти неща се взимат в предвид и се нарежда всичко около твоя лайфстайл. Около начина ти на игра, около това как да прекарваш повече време вътре. А добре, в такъв случай, особено това навигационния леер, който е това третото нещо, когато говорим за нещо, което е преживенческо от един човек, той ходи, събира си съндърчета и така нататък, всичко е супер яко, това е супер. Само че, ако той взаимодейства вече и с други хора, пълно е някаква PvP, competitive елемент и така нататък. И заеднъж това LR има много сериозен, поне в моята глава, много сериозна тежест от към баланс. И съответно, колкото по-ясно примерно се откоряват конкретни неща, това може да дава някакво преимущество според зависение по какъв начин точно, направим така, това да. UI. Как изобщо се навигира това нещо? Примерно, това е колко пак да е... Еми пак е колективна работа, защото ние приемаме, как да го кажа, на нас ни дават много инпут от гледна точка на тестъри и на това какво играта, екипа с играта иска да направи. Наблегнете на магазина, искаме да се ни видим и панделките за кучето и да си продаваме тази панделка най-много. И нашия интерфейс дизайнер знае, че трябва да я направи най-контрастна, най-видима, централна композиция, бутона или какъв си и така нататък. Или казват, искаме играча ни да може да вижда света около него в играта, изобщо да не го занимаваме с други неща. И той, примерно, да като The Journey, като много игри, които имат този имърсивнес. Искаме просто той да играе играта, защото ние имаме други механизми да го енгейджваме и да изкарваме пари, примерно, от това. Ако изобщо парите са намесени. И тогава интерфейс дизайнер знае, че няма да слага много бутони, няма да слага много менюта. Ще се мъчи да измисля неща, които са свързани с геометрията, с да ги крие тия работи. Но това е да балансираш тотално различните елементи на база на тяхната важност. Да, тук, да. Това, както ти каза за банера. Точно така, но тук по-скоро примера ми минава през това, че имаш различни играчи, които са ти в рамките на една и съща среда. Те имат различни, примерно, умения, да. Герои и така нататък, които са си избрани. И съответно, техните, тяхното преживяване минава през различния начин, по който ти им показваш света. И то може да е през различен точно UI, тъй като според зависи какви са им скилове, неща и така нататък. Тоест, в момента, в който трябва да балансираш вече тези неща, които ти си определил, че те са важните неща, частно, при всеки един от тях, по какъв начин се стига до баланса на този тип? Play тестинг. Значи, тия неща по принцип пак стигаме до фокус групите, пак стигаме до... Хората не са толкова различни, между другото, в интеракциите си, колкото хората си мислят, че са. Повечето хора заради това, заради начина по който използваме девайсите си, имаме едни и същи приеми. Ли? Ти си свикнал, че WASD са ти винаги напред-назад и така нататък. Това легаси, то се е трупало. Примерно ти си повечето хора държат телефона си в тия ситуации и така. И тази статистика ние я използваме, за да може да правим тези масовки. Тоест ние да направим такъв интерфейс, че да пасва и на тебе, и на нея, и на еди кой си и така нататък. И работим с много данни. И само се плейтест. Тества се нещо и се гледа какво се случва. Не, затова има бета релизи, затова има алфа, бета релиз официален, след това пачовете всичките, които се пускат. Точно с тази цел, защото то събира постоянно дата, данни от юзерите. Индиректно, както казах, с самата им игра и с това тези метаданни, които се обработват постоянно, и директно с мнението им по форуми и всякакви неща. И това се правят постоянни преработки. То това е красивото на една игра. Не е филм. Излиза филма, чао. Играта, ако е хубава, голяма игра, тя може да има 10 години живот. Може да има и повече. Примерно всичките ММО-та са такъв пример. Колко са апгрейдвани, колко е работено по тях и така нататък. Безкрайно количество пачове. Добре, смисъл, като си представите,
това може би е в главата на всеки един дизайнер. Нали, през години съм работил с N брой дизайнери, нали, те винаги искат нещо, нали, красиво, изчистено, минималистично, феноменално, листа, нали, камъни няма. Apple people. Камъни не. Apple people, нали, точно да. Така, което е чудесно, обаче по някое време идва игра, отново ще дам любимия ми пример, Европа Универсалис, примерно, 4, където е практически ако Excel и 3D Studio Max нали, се срещат дете, обаче то е into gaming. Да, да, да. Нали, там е някакво абсурдно шичо. Нали, там е просто самата игра, самия геймплей каза, ми сега трябва да имаш меню с N брой опции за религия, за, не, там, за неща, за политика, па еди какво си, пак трейд, пак да гледаш еди си неща, пак N брой оверлея на карти, топологически прошли. Не, не, то изглежда, че цялата игра практически сте вие. Да, да. Някой е казал, няма ли да е яко да направим игра, където да имам държава, обаче има ги и другите държави. И минават много години. И някой е, добре, окей, сега ще видим. Нали, то дизайн на цялото нещо не ми изглежда, че е опростим. Мисъл, не. Не винаги е. Да, то изглежда, че ако се опростиш, е друга игра. Нали, то просто тук е безкрайно сложно, но практически аз мисля, че в тази игра съм прекарал повече, толкова повече. Нали, смисъл, практически цялото време гледам само менюта, нали, от време на време поглеждам карта, за да знам какво се е случило. Нали, там да цъкна, нали, къде ще ги убивам. Нали. След това продължавам пак в менютата да ровя и да правя неща. Нали, какво случва, когато нямаш опцията да го опростиш, нали, да стигнеш към това нещо, което е красивото, а трябва все пак да я направиш тази игра? Не го опростяш, ние сме тия хора. Да, тук идва частта, в която си професионалист и хората те наемат да свършиш дадена работа. Uh-huh. Естествено ти им предлагаш, ако имаш възможност да я свършиш по-добре според теб, uh-huh, те казват това не е по-добре според мен, ти кажеш да. Окей, да, нали, да, крайна сметка правим го. Каквото и да е там, каквото искате да направим и намирате, ако успеете някакъв среден вариант, ако не, правиш просто каквото клиента иска. В крайна сметка, в конкретно нашия случай, ние работим с клиенти, нали? Ние не колкото сме, и, ние не сме да тия, които поръчват музиката, ние сме да тия, които предлагат да се смени музиката, но накрая наистина не сме ние, които я поръчват. Аз ще дам нюанси на цялото това нещо, по принцип ще почна малко по-отзад, защото първо обичам да говоря за себе си, както разбрано. Да. Ние, за съжаление, нашото студио като профил сме тъй нареченото heavy UI ориентирано студио. Тоест повечето ни клиенти ни търсят заради това, че ние с бекграунда ни е такъв. Аз примерно съм правил за Corel 13 UI-а. Mm. После в Electronic Arts в Англия бях 2 години като човек, който отговаряше за Sims, заглавията SimCity 4, Sims Social и така нататък, за апливтване на тези неща. И оттам всъщност аз органично си създадох, нали, това студио, което в момента прерасна като портфолио студио, което е ориентирано повече към тежък интерфейс. Те затова ни търсят. Mm-hmm. По-рисуван, по-тежък интерфейс. И ние сме, повечето ни продукти всъщност, които правим и работим, обикновено ни търсят точно с това. Това е Цивилизация 7 или това mm-hmm е примерно Европа еди какво си, имаме еди какви си проблеми и се бориме с това легаси, mm-hmm, което ти имаш. Защото са излезли 25 версии на тази игра. Хората оттам са свикнали, бутона им винаги да е тук за това. Примерно той може функционално вече да е отдавна да си е минало времето за това. Хората mm-hmm да не ползват изобщо устройствата по този начин. Но това няма значение, защото те си имат аудитория, те си знаят, тия хора ще си продължат да с следващата версия, следващата версия, следващата. И много мраз да ми променят интерфейса между игрите на право по обяна. Замисли се, ако ми промените на мене интерфейса на някой, примерно, уебсайт, който аз, примерно, няма да давам имена, но някой от големите търговски сайтове, и ми промените нещо в търговския сайт. И аз съм свикнал, колкото и да е грозен, аз вече съм го забравил, аз го ползвам от години, аз си купувам от там неща. И знаеш, бутона ми, случвало ми се, бутона ми вече не е тук, то е под някакъв, да не знам, някаква фуния са направили, която аз трябва да кликна на 6 места. И в този прекрасен момент аз почвам да се дразна. Фейсбук, смениха си 5 пъти иконките от тук, нотификацията вече не е там. Аз знам като интерфейс дизайн колко е правилно това. Mm-hmm. Знам също защо са го направили. Знам също, че ще улесни живота на страшно много хора. Но искаш да ги запалиш. Но искам да ги умура. Да, си също, това ме дразни. Същото и в игрите, абсолютно. Има си тъй нареченото легаси. И тук идва студиото. Те си ни казват, докъде имаме свобода ние. Mm-hmm. Ние си ги питаме винаги. Казваме, окей, кажете ни, къде ни е свободата ние да експериментираме? Искате ли изобщо да експериментираме?
И те ни казват, вижте какво, предотдайте ни приложение, обаче тук, примерно, това са много олдскул геймери, те са примерно от 90-те, играят я тая игра, всичко им е така, ние не, там не пипаме. И ние си знаем, там не пипаме. Те са от 90-те. Да, именно аз за това казах, защото и аз съм от това време. Но е много тънък момента, ние все пак си работим с клиенти, това са продукти, както казах, и всичко си е винаги е negotiable. В смисъл, винаги се говори на една маса, докъде можем, какво можем да, нали, да показваме, къде може да експериментираме. И те си ни дават насоки, ние си работим в тия насоки. А няколко пъти не им дропваш цивилизация? В смисъл, там покрай коя цивилизация сте работили вие? 7 работим в момента. Ага. Да. Тя още не е излезнала. Ние можем да го споменаваме това, имаме правото, но не можем да кажем точно какво правим. Неща. Неща. Но да, тук е, това им е хубавото, че при тях поне имаме някаква свобода, докато на други фирми дори не може да кажем къде работим. Ако ми преместиш интерфейса на цивилизация 7, ще е ситуация. Е, да, именно. От сега ти обръщам внимание. Ти го усещаш. Аз съм фокус групата. Виж, мисъл, аз съм фокус групата. Да, тук имам в ръкава си още един безкрайно тъп пример. Отново. World of Warcraft преди, нали, безкрайно много години съм го играл вече. Подозирам, че продължава да е по сходен начин. Там имаше опцията за модинг. Има доста игри, където също можеш да правиш модинг и така нататък. Half-Life ти е basic цялото модинг. Но при World of Warcraft конкретно можеше да правиш промени в юзер интерфейса, за да го направиш използваем. Защото оригиналното нещо е ужасно. Не, то е изцяло неизползваемо. Липсва ти информация. Нали, главно през достъп до, не знам там какво се води, API-то и така нататък на играта, I guess, ти можеш да изваждаш повече наложителна информация, особено покрай битки с босове за и така нататък. За хардкор геймерите. Точно така. То е някакъв нишовизъм със сигурност, нали, където хората да могат да си направят собствения ужас. Нали, смисъл, нали, всички сме виждали пълно екселите на хора, които, нали, обичат да ползват цветове. Не знам какво се случва там, но, нали, хората имаха опция да си направят същата цигания, само че в World of Warcraft. Даже скинове си правиха, даже си пишеха собствени от API-то, което беше сравнително отворено, си пишеха, си вадеха информация по собствен начин на екрана и така. Точно така. Ти можеш да си извадиш даже чартове, можеш да си направиш мисъл. Изцяло да си разкинеш цялото нещо. Мисъл, играта можеш да ти изглежда ефективно като и в онлайн, само че с орки. Та съответно тук това къде е било мястото, да кажем, на юзер интерфейса в случая? В смисъл, те имали ли се изобщо контрол върху това нещо, в момента в който го отварят и към юзерите, мисля, за да кажат, че, нали, ние сме до тук с оригиналната версия, а вече другото е каквото вие си измислите. Мисля, те дали са залагали в такъв случай границите? Ти току-що всъщност отговори на въпроса. Да, интерес на истината, това наистина е нишово, както каза, т.е. по-скоро се отнася за игрите, които имат по-тежък интерфейс. Mm-hmm. Т.е. имаш много информация, от теб зависи колко искаш да видиш. Mm-hmm. И това вече там е защо е към хардкор геймерите. Те имат интерес да виждат още повече информация. Тия спуснатите нюбита не ги интересува всичко. Mm-hmm. Готиното е нещо, което скоро коментирахме в офиса, е, че тази година при нас са идвали няколко запитвания за разработване на системи за различни игри, които са за кастомайзване на интерфейса в игри. Ага. Което означава, че да, хората имат интерес към това нещо. Така че това определено е нещо, което почва да се случва и върху което почва да се работи повече и да му се обръща внимание. Естествено, наистина, идеята му просто е, че то е насочено към една определена група хора и съответно тях знаеш, че ти обикновено печелиш от тия хора. Имаш свободата да им дадеш и на тях още повече свобода. А и те си го искат, пак комюнитито оформя играта. Mm-hmm. В един момент си го искат. Нали? И ти вече, това, че според мен Blizzard са направили, нали, тази стъпка да отворят API-то, е било точно, те нямат никакъв контрол. В момента, в който ти отвориш едно API, нямаш контрол. Въпросът е, че те са го направили с цел пък обратно да вкарат тази аудитория, която иска да си ръчка там интерфейсчетата, да си прави някакви мърчета и така нататък. Те са казали, окей, сега хубаво, ние ще загубим контрола върху това, обаче примерно какво ще спечелим и си претеглили нещата. Казали са, о, ние ще докараме още примерно 2 милиона юзери, които ще играят и ще си модват. Да не говорим, че така популяризираше им продукт. Защото те, нали, даже се продаваха модове. Примерно, хората си пишеха модове, продаваха модове, което означава, че ти правиш един вторичен маркет, оттам, примерно, хайп нов и основата те си я имат,
но дават свобода на хората. Да, за мен това е супер. Това си отделен фичър, да, който може и да не използваш. Така, но, че... примерно, Apple юзерите, както и казахме, те няма да си скефнат, те искат затворена система, те искат да им е лесно, да им е така, да няма нещата. Тоест, примерно, за тях няма да работи това нещо. Тоест, по-скоро, примерно, ако се замислиш същото и с телефоните в момента, имаме, нали, Android юзерите, обикновено са тъй наречените Power юзери, което вече се промени, нали, но те искат да има отворено това, да могат да си джелбрейкват там, да си слагат някакви неща, да си кастомайзват някакви менюта, поне преди беше така, вече го позатвориха това като екосистема. Така че си има различни типове хора и те вече всяка фирма, всяка игра, всеки продукт си мисли какво точно иска да направи, от кои да ги енгеж, по какъв начин. Добре, смисъл, през последните N на брой години сме правили N на брой игри, нали, тук отново нямам пред аз, нали, хора като вас и прочее. Нали, последните вече 20-30 прочие години имаме, нали, такива тежко мултимедийни игри. Сега последните вече 10 на години също имаме пък една брой примери покрай устройства, нали, смисъл, на дали на таблети, дали на телефони и така нататък. А това агрегира някакво скандално количество опит като данни, като use case, какво работи, как работи и така нататък. И това, което искам да питам, е, не сме ли го измислили? В смисъл, не е ли... Няма ли вече някакъв темплейт, грубо казано, както дадохме, нали, този скандално ужасен пример с там разните светкащи, там джулс и там брокат, и целият ужас, който си представяме. Няма ли това за един левел нагоре? В смисъл, не знаем ли, примерно, как работят FPS-те? FPS, ако искаш да направиш, трябва да е такъв. Как работят стратегиите и така нататък. Абсолютно си прав. Има и се работи с тия модели. Това казвам. Uh-huh. И пак в началото целият разговор се върти точно на това. Компанията къде иска да отива в това мое въже, което или ти го определиш като тая, нали, скала. Тоест, къде искам да съм различен, къде искам да печеля пари, къде искам да оцеля точно този маркет. Но всеки продукт си е различен по презумпция. Защото той дори да копира някой FPS, нали, знаем си, най-малкото механиката на FPS е най-съща. Ти ходиш напред, нали, страйфването, тето му вика, ходиш напред-назад, настрани, скачаш, стреляш. Това го имат всички FPS-и. Тоест има си модели, които се използват. Тия модели дори вече са толкова оптимизирани, че можеш директно да тръгнеш вече не от нулата, както едно време се прави, а вече имаш почти изградена игра и ти само модваш някакви неща и вече е друга игра. Сменяш и скина, слагаш някакъв нов фичър и вече е тотално едно игра. Може си купиш даже такива готови решения, които да използваш, примерно. А това ти е съответно въплътено в енджина, така ли? Мисля, да. Това ли ти е темплейта? Да. Темплейти има готови за всички енджини, които съществуват. Има почти готови игри, които хората модват. Те дори това не е авторска игра, те я модват, правят нещо допълнително и я изкарват като игра. Ние, между другото, този месец имаме едно събитие, което беше за game engine, за съответно физиката в игрите и така нататък. И едно от нещата, което изкочи пък в тази тема, е, че, нали, да, точно този тип генерализирани енджини, като Unity и прочее, нали, те имат безкрайно много възможности. И съответно има опция за модифициране до плюс безкрайност. Обаче, нали, в някакъв смисъл те са швейцарско ножче, което не е оптимално. Нали, смисъл, ти като имаш швейцарско ножче, то не е нож, нали, то не е отварачка, то е всичките тези неща, но kind of shit, нали, смисъл, то е на 70% всяко едно от тези неща, но то прави великолепно количество от такива неща. Тоест, ако правим такъв тип темплейти, нали, които, нали, да направим, нали, най-хубавия FPS и така нататък, няма ли аргумента, че ние може да имаме Платоновия идеал за най-доброто Хикс, дали ще е FPS, дали ще е стратегия и така нататък. Обаче, ако произведем това нещо през наш си енджин и прочее, ние потенциално може да получим много по-добър резултат, защото ние всичко ще оптимизираме в посока нещата, които искаме да получим. Защото с Sony Engine ти можеш да направиш някакъв квест, може да направиш FPS, може да направиш едикво си, но равно много добре направените неща потенциално могат да се направят с само къстъм тейлорът решение. Мисля, това работи ли по този начин изобщо? Честно ти кажа, не мисля, че работи по този начин, защото Unity, нали, двата най-големи енджина в момента са Unreal и Unity, нали, които са най-така имат аудитория. Има страшно много къстъм енджини, има страшно много вътрешни енджини, примерно
като Frostbite на EA, като какви, страшно много такива, които си, те дори ги продават на други фирми и така нататък. Може, даже има случаи, които една фирма продава енджина на друга фирма за използването на точно този конкретен случай. Но идеята е такава, че при всяко положение ти трябва да, да имаш добрите инженери, които да ти направят, т.е. те го използват като заготовка, като основа. Mm-hmm. Както при ние можем да използваме изкуствен интелект и Midjourney в момента, което, нали, всички бумтат артисти, че могат да генерира страхотен арт от буквално с един промпт. Това нещо е заготовка, това не е готово. Mm-hmm. Т.е. от тук нататък идва специалист, който сяда и почва да пише heavy custom код, да го прави както трябва да бъде. Те му дадат една платформа. Те казват, нали, окей, използвай тези тулове, има ги предефинирани, ако искаш да ги използвай. Обаче истината е, че повечето хора, които, повечето фирми големи, които използват тези готови решения, те го правят първо за две неща. Първо, едното е скъсяване на времето на продукция. Защото това е много важно. Ако си конкурентен на пазара, ти не мога да пишеш свой енджин 5 години и да изкараш играта. Защото първо технологията толкова бързо расте, то няма и никакъв смисъл. Скъпо е. Аз съм го играл това с една компания в България, която писахме 5 години енджин. Masked Studio се казваше тогава за времето си за едно ММО. И не успя. И то точно за това, защото не се взе готово решение. Тоест, имаме как се казва, времевата тая граница и рамка, която е, примерно, ти трябва да знаеш, ако ще правя custom engine, мога ли да си го позволя това нещо, има ли смисъл? В повече случаи няма смисъл. По-скоро хората вече модват. На такова ниво сме стигнали, където има всякакви тулове, наложили се на пазари, хората вече почват да надграждат. Даже не е модване, аз не го казвам модване, защото се пишат наистина, се пренаписват всякакви неща вътре, използва се само основата на този енджин. Така че за Unity специално сме виждали много големи студия. Работехме с едно студио, което е, каза се, InGames, те мисля, че ги купиха Netflix. Не, ги бърка Boss Fight. Бъркаш ги, да. Boss Fight ги купиха Netflix. Те работеха на Unity. Тоест, реално играта им е мултимилионна игра с приходи, с всичкото, което е. Това е Unity. Но те нищо не ползват реално от Unity, освен основата на Unity. Така че зависи къде искат да влезат хората в цялото това нещо. Обаче за какво означава това за нас артистите и за хората, които не разбират толкова от код? Има едно течение в момента, казва се No Code, което, нали, с всичките тия тулове, знаем, които си нареждаш уебсайта сам, WordPress може да бъде такъв тул, примерно с Wix. Да, Wix, жесток пример, Wix. Но и в игрите го има това нещо. И това дава възможността на хора, които не са програмисти, да правят страхотни неща. И ние сме виждали такова нещо. Примерно Terraria има една игра. Тя е, може би сте чували, PC игра е на Steam. Човек е дизайнер, той не е бил програмист, знал е някакви неща. Направил е с енджин, който му позволява това нещо, чисто drag and drop енджин с предефинирани блокове от код. Та игра изкарва някакви зверски милиони бяха. Аз даже не по статистика беше някакво безобразно. Сега в момента е студио с 200 човека. Играта вече е на съвсем друго ниво. Програмисти, всичко е изкодено и така нататък. Но тези решения дават пък една много голяма свобода на хората да са креативни. И вече креативните хора, които не разбират толкова от код, могат да създават, дето се казва, прототипи на игри най-малкото, което и ако има инвестиция, пък да го разработят този прототип. И така. Така че за мен е, зависи къде искаш да стигнеш. Е, в общи линии пак отговора. Или ако си heavy studio, което е, трябва, повече студия казват, аз защо трябва да пак да си пиша всичко от начало, да тръгвам от day one, от линия, нали, от такова, като мога да си взема най-хубавото от това и да си го надграда и да си стане мое. И това го позволява Unity. Имат си лицензите, имат си, нали, отворения код, имат си всичките неща, Unreal по същия начин, защото едно време беше Unreal, имаха рестрикции, нали, смисъл, сега не знам дали е така, не съм ги следил, но, примерно, ако правиш игра, тя изкарва, да кажем, толкова време, ти плащаш роялтис на някакъв кът на Epic Games, което, нали, смисъл е файн също, но вече тия неща паднаха и сега хората вече ги ползват като платформи. Да, и те са ти равно да tools of the trade на цялото нещо. Да, помощ, нали, помощ смисъл, патерица. Нали, аз така ги наричам. Точно, смисъл, ти няма си направиш Photoshop, за да си направиш банера, нали? Съответно, естествено. Да. Само може да имаш тия хора. Само, аз пък бих вметнала тук, че според мен каквото и да използваш да си направиш играта, успешните
не изключенията, наистина успешните продукти, големите успешни, според мен, разчитат на тия фините настройки, независимо къде ги правят. Unity ли ще, Unreal ли ще, точно как да ти се движи, защото наистина има клонинги, клонинги на клонинги и най-успешната игра е тая, която най-точно е оцелила дребните неща, защото ти не можеш да изкопираш съвсем едно към едно, все нещо ще промениш. И тук вече печели този, който най-добре оцелил и тия дребничките неща. Да. И за съжаление на всеки, който тръгне да прави игри, мога да кажа, че най-много печели този, който се маркетира най-добре. Тук е след точно така, много добре го казвам. Фактора маркетинг в днешно време. Защото на ден в Steam имаше статистика, едно време излизаха 4000 игри на ден. Независимо, нали, смисъл, големи, малки, средни, микро, няма значение. 4000 заглавия на ден. Сега, в момента ние сме пренаситени. В момента игри имаш на всяко, на часовника си, на, не знам, на дистанционното за колата, даже съм виждал, нали, BMW пуснаха. Тоест, в момента толкова е пренаситено, че за да излезеш от морето от всичките ти неща, вече е ролята на маркетолозите, на продажбите, на изобщо на целите бизнес отдели, които се занимават с това, канали за продажби и всякакви такива неща. Това е повече сила. Особено ние го виждаме в тези малките игри Hyper Casual, Hybrid Casual. Защото там е адски финна настройка, буквално в центове говориме. Затова аз в началото го казах, колко ти струва да докараш един играч вътре и колко ще спечелиш от това, че той изгледа от три банера. И примерно това са някакви центове, ама те наливат примерно, като в момента, който видят този плюс, се наливат едни 4 милиона примерно за маркетинг. Оттам влизат едни хора, оттам това става голямо и те почват да правят големите пари. Прави се фунията. Фунията, да. Така че реално в момента много повече според мен се разчита на хайп, на маркетинг, на отрано да се почнат, нали, затова толкова станаха и отворени. Едно време, ако се замислиш, нямаше така свобода ти да знаеш, обикновено бяха така затворени, бяха студията повече за външния свят. Нали, повече случаи затворено, цак-цак, всички очакват, да, и изведнъж нещо се случва. А сега в момента юзера, човека, който играе играта, геймъра, може ако се интересува, деца казва, дори да отиде на гости в някоя студия и да си говори с хората, които правят тия неща. Са, има различни security levels, нали? Не може чак до там. Cyberpunk, между другото, е то доста добър пример за това, че хайпваха, нагнетяваха, хората чакаха, даваха зор вследствие. Пусна се нещо, което не беше нещо, което те бяха очаквали на база на рекламите, но вече бяха дадени едни пари и така нататък. Тоест, това е много добър пример за продукт, който е много рекламиран преди да бъде пуснат. Рекламиране е по един начин, накрая получаваш второ нещо, вече там е false advertising, но както и да е. Въпросът е, че това си е наистина добър пример за една добра. Разкошно го направиха, накрая просто имаше според мен този натиск от някъде, който им изигра лоша шега. Още година им трябваше просто. Да, една година, и, но наистина те просто... Те, колко им беше продъкшен? Мисля, от 2012 ли бяха после там първия... Она трейлера там, газарски. Нещо такова ми се върти на мен в главата, сега не мога да ти кажа с точност, но страшно много време го разработка, но той е масивен проект, сега някакво се лъжим, огромен проект. Но примерно аз знам пък една игра, която 15 години се разработваше и на всичкото горе се казваше Duke Nukem Forever. Тази игра с Forever, нали? Ние се майтапехме едно време, когато работехме по различни фирми за тази игра, защото всеки път се очаква, тази година ще излезе, тази година ще излезе и тя беше, нали, с Forever. Накрая излезна тотален, да, абсолютно тотална глупост беше. Forever, както Forever. Се шегуваме с определени проекти в студиото, много често влизат неща, които са еди какво си Forever и когато не излязат никога, което също се случва по ред причини. Голям е процента, между другото, на това е един от най-рискованите бизнеси, когато пак казваме не си голям гигант. И за съжаление 90%, мисля, че от 95% някакво фрапиращо число са игрите, които не виждат, т.е. или фейлват, или не виждат бял свят, студията фалират и така нататък. Така че огромен процент. И всъщност 3 до 5% печелят всичките пари, които ги знаем. Тук като се замислиш, той като погледнеш просто стартъпи и компании... Да, горе-долу аналогията е абсолютно същата. Да, защото то равно същите натиски работят върху тях в крайна сметка. Нали? Тези игрите, нали, са като част от продукцията на фирми. Те, ако не са се организирани вътре като процеси, като хора, като неща и така нататък, они също фейлват поради чисто обективни причини. Ние го наричаме human factor. В момента, в който са намесени хора, винаги има, може нещо да се провали.
Това, което правите, е доста яко. Между другото, не бях се замислил за тази част, която е, нали, това третото навигационния елемент, нали, в рамките на една игра. Не съм си представил, че е нещо, което се води UI, тип нещо. То UX. Не се води UI, но UI човека е намесен, защото UI човека не прави съответно звука, който трябва да бъде. Нали? Той отива при саунд дизайнера. Mm. Но той е човек, който дава дирекция. Трябва ми тук звук, трябва ми тук партикъл. Аз искам да има, като падне съндъка, това. Така че той е въвлечен в цялото това нещо, в разработката на тези неща. Но съответно, не винаги UI артиста, художника или дизайнера, прави съответния асет, който той просто казва, имам нужда от този асет. Яко. Това звучи като такъв, как да го прилича, звучи като някакъв специфичен детектив, който наобратно намира неща. В смисъл, не като да ги намира той, а съответно той трябва, нали, да навигира по какъв начин да се въплатят тези неща в играта. Не съм замислял. Да, това е готино, между откато. Reverse детектив. Ето беше го използвам. Вижу. Така. И пак нещо за камерата със сигурност. Това е. Добре, хора, ами благодаря много, че ни бяхте гости днеска. Аз мисля, че в рамките на запис, който вече не знам, час и половина или нещо, то е порядък, успях да си изкашлям поне лявата част на дроба. Не знам, вече мисля, че с половин дроб. Да. Ами, беше впечатляващо. Благодаря ти за кашлят. Не, благодаря. Хора сме, хора. Шегувам се, естествено. Благодарим много за поканата. Разкошно се получи. Аз съм много изкефен. Честно ти кажа, мога да направим сигурно 200 епизода тук с говорене за тия неща. Но благодарен, че ни покани. Като малко такова незнайно студио в България, се кефиме супер много. Е как и тук, в момента, в който, нали, проговори, даже колегата Георги, който дебне зад камерите. Аз те знам от някъде. Ти си той с подкаста. На мен никой не ми го е казвал това. Ами не се движи в правилните среди, където да ти го кажат. Шегувам се. Добре, вие сте доста време също. Да. Освен да благодарим съответно и на нашите слушатели или зрители, тъй като това ще има и видео, където съответно нагледно може да гледате точно как кашлям и умирам в рамките на този епизод. Но успокоението за мен е, че най-вероятно всички ще умрат от същото нещо, което и аз. Благодаря, че ни гледахте днес и ако харесате това, което правим, може съответно да им подкрепите под една или друга форма. Една от най-ключовите форми е, ако ни давате обратна връзка за нещата, които правим, това може да го направите във Facebook или в нашия Discord сервер. А съответно, ако искате да сте тежки капиталисти, може да го направите и на ratio.bg/support. А там съответно може да ни подкрепите през Patreon, PayPal и прочие други начини, по които ние може да ви изземем парите. Кой ще ни даде пари? Надявам се вие. Къде беше да посочим бутона отдолу, точно бутона отгоре? Това като при ютуберите, така, like and subscribe. Да. Най-гадната част. Благодаря все пак, че бяхте с нас и в следващия път. Благодариме. Благодарим и ние. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо от това, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на ratio.bg/support.